Всъщност за мен това са много дълги експерименти и начин на живот. Всички тези открития и жанрове, както вие ги казвате, те са едно след друго вдъхновение, което аз до край съм си изживявала и съм връхлитала в тях и съм ги използвала до край. И много ми харесва нещо, което Хуан Миро казва, че изкуството е като една всъщност градина, която трябва непрекъснато да се полива, да се шладисват дърветата и то продължава и ти дава своя зрял плод. И аз наистина супер дълго си играя. Играя си и ми е интересна тази игра. И благодаря на Петър Чуклев, моя професор и моя учител и моя баща в изкуството, който всъщност ми показа тази интересна магия на изкуството и какво е това изкуство. Как човек може наистина да... Живот би бил много скучен. И благодаря на Господ въобще, че съм художник. Иначе всичко щеше да ми е ужасно скучно. А на мен живот ми е много интересен. И ми се случват. И аз предизвиквам непрекъснато да ми се случват интересни неща. И аз съжалявам, че тук в момента нямам едно водно конче, направено от един японец, което е баланса. Баланса в живота. Как се справям? С много труд. И винаги е било така в моя живот. Много работа, денят ми е разграфен на минути и секунди. И така, справям се. И благодаря и на мъжа ми, който също ме подкрепя, и семейството ми, и ние заедно много си помагаме. И живеем синхрон в това отношение. И как ли е творчески човек? Той работи с музиканти. Имаме нощен клуб, с който също той непрекъснато създава концерти, групи, така че и двамата сме много артистични. Той винаги се е занимавал с фотография, баща му е бил художник. И двамата в това отношение си пасваме, защото като се погледнем, знаем какво искаме. И в Африка небето е много красиво, слънцето, растенията. И хората са, всъщност не знам дали е примитивно или с висше изкуство, защото много художници през вековете са се вдъхновявали от африканско изкуство. Мен също ме е вдъхновявало. Никога няма да забравя скулптурите огромни от махагоново дърво по 4 метра, които са пред къщите, и пазарите, огромните фли маркет, на които се вижда изкуство от цяла Африка. Аз съм много свързана с тази държава и тя ми е дала много. Както и всяко едно пътешествие, според мен, е дава на човека много. Прави го по-зрял. Дай Боже в България изкуството да процъфтява и да се инвестира от държавата за изкуство. Защото и в талантите, и в тези хора, които отстояват да се занимават с това, защото останаха много малко, а тези автентични автори, които са много истински, някои от тях, за съжаление, вече починаха и ние трябва да ги поддържаме, подкрепяме и да се правят, да се инвестира в тях, да се инвестира, за да продължават да работят. Защото света без изкуство, какво е всъщност, толкова е скучен и ужасен. А изкуството е и в архитектурата, и в дизайна, и в облеклото, всичко може да бъде изкуство. Изкуството е начин на живот. България е моето място. И света. Аз съм част от света, аз съм много интернационална. Знам какво се случва навсякъде по света. Интересно ми е, но България, обичам я България и дано България да има късмет.